Дай, Вало! Ай, движение, движение! Движение, не гей срещу него! Не гей срещу него! Аперката, не, не, не го гули! Айде сега, пак го подготви! Клаца навре пак! Мига, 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 взе да мига! Взе да мига! Задния шут нивай, взе да мига! Ширта! Да, да, дай! А, така! Не бързай! Аперката, аперката, шлиза, шлиза! Пак, пак, пак! Пак, стой, стой, стой! Стой, стой, стой! Бутай, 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 бутай! Бутай! Бутай, далече! Далече, бутай го, бутай го! Бутай го! Бутай го, вкарай го в гарда! Бутай, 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 бутай! Вкарай го в гарда! Внимай да ни се качи на малко! Внимай да ни се качи на малко! Бутай, бутай, бутай! Внимай оттам, внимай ръката! Внимай ръката, ще е такова! Сега къде се въртиш, търни килча! Да, ставай! Късай за глата! Късай, късай, късай за глата! Опърка! Отрол, отрол, отрол! Отрол! Удари, удари, удари! Удари! Лежа, лежа, лежки! Лежки удари! Лежки! На крака! Пак, пак! Излез на страни, излез на страни! Лежки удари! Внимай триолика на крака! На крака! Лежки удари! Внимай ширта! Извърти го! Извърти го! Мини на сайд! Мини на сайд! Внимай, внимай, внимай! Лежки удари! Чупко! Лежат, лежат! Дишай, дишай! Внимай сега триолика! Внимай триолика горе, горе, горе! Горе, горе на крака! На крака! Шутай в краката! Шутай в краката! Шутай в краката! Шутай в краката! Айде, дай, почваме! Пак една минута има, може да се направи! Внимай, внимай, внимай! Дръж го, дръж го! Аперкът е! Аперкът е ли забрае? Аперкът е в тялото! Две и аперкът! Да, да, пак! Пак! Две и долу! Две и долу! Дръж го далече! Дръж го, дръж го, дръж го! Поляво! Поляво! Избутай го! Два килча! Два килчата! Касай! Касай захвата! Касай захвата! Да! Касай захвата! И... Касай! Да, да, да! Касай захвата! Браво! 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 Бутай главата! Бутай главата! Бутай главата! Не го дай на вас! Валка! Не, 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 не! Избей! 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 Прибери ръката! Търчи, прескача го! Прескача го! Напред, напред, напред! Чали се ръцете! Дръж, дръж, дръж! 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 Ставай с него! Дай горе! Ставка, добре ли се? Остава, що сега греш? Ела му говори, Ники, ела. Ела му говори. Валка, не те толкова много удари! Избудбирай се ударите, не толкова много удари! Ако не паднете долу, няма какво да вземе. Не те толкова много удари! Финиширане! Финиширане! И маркари, не те толкова много удари! Ами... Палка, подбирай си ударите! Подбирай си ударите! Не дей да го гониш толкова много удари! Айде! Удреш, движиш се! Удреш, движиш се! Да не те са бара, Вало. Айде, първия рък е за тебе, чисто. Да не те са бара само. Играеш той към, няма проблем. Айде, дай, Вало. Айде, почвай. Подбирай. Джановичи Пенчарутсо! Наказвай го всеки път! Това че ще бъде взял! Сега не че няма. 2-5 трупа! 2-5 трупа! 2-5 трупа! 2-5 трупа! 2-5 трупа! Айде!
само по двойки, само по двойки малко ги бил. По двойка, удреш и взеш, по двойки. Три-две. Атака! Ааа! Но иска да фаща! Приготви задната ръка! Двойка! Не го гони! Не го гони! Гориш си, брат! Гориш първия рут, гориш! Да! Умно сега! Ата, умно! Атака! Браво, Вало! Е, това е! Апперката! Добре, добре, заболял крика! Заболял крика! Да, добре, не го гони, не го гони. А, така, наказвай го всеки път. Не го гони. Няма нищо. Заграждай го, не го гони. Заграждай го, не го гони. Точно така. Внимание, не се върчи с гръб на клетката. Не се върчи към клетката. Ай. Страни сега. Иска. Да, да, подбирай, подбирай, едно път. Добре, добре, добре. Загражда го, загражда го. Загражда го. Тройката, бомб, тройката. Покажи му оперката. Три, четири. Да, да, заболял кръка. 3-4. Не бързай. Не бързай, отдалече. Точно така. Красота. Браво, Вало. И двойка след това! Три-две! Боли укрека! Три-две! Двойката! Да! Айде сто пак! Пак кръчето! Три-две, бързи! Да, добре! Ето го! Двойката! Цял ден влизата с двойка! Шут пак, завърши шут! Браво! Кръка да бъде! Нищо! Нищо! Чист рун! Добре, Валка! Същото нещо, третия рун! Пълен контрол, вече не може да влиза! Не може да ходи! Два рунда чисти! Браво, Вало! Умно! Ladies and gentlemen, over on Cage 1, we have a middleweight contest. In the blue corner, representing Sweden, Rostev Hachman. And his opponent flies over the red corner, representing Italy, Daniel Telozzo. Искам първите 3 секунди да внимаваш да ни влезе. Първите 3 секунди. Искам да скул напреднат. Айде, Балка! Цял рук стой към за мача. Айде, Балка! Шпорката отдолу. 3-4. По двойка. Шото не забравя. Да, чудесно двойката. Браво, Валка. Ето това е. Красота. Шото. Ето го. Болило много крака. Бързай. Не бързай! Покажи му ръце и шут! Едно и шут! Ето е! Само пази влизането! Дай, Валка! Иде си още към клетката! Ето това е, ъгъл! Чудесни ядри! Да, покажи му! Дай му май! Ей, на кой е това? Дай му горе долу! Давай! Не се заиграй! Шут!
с крака! Ето е! Не, не, не! Не! Не, не, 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 не! Не, разтвори краката! Дигай! Дигай го, дигай го, дигай го! Дигай! Късай хвата! Късай хвата! Дигай го, бъркай, дигай! Дигай го! А, така, краката... Дигай, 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 не дай се отпускай там! Дигай с дясната ръка! Е, така, да, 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 да! Дигай, дигай, дигай! Оп, добре! Защо го? Защо го сяха тръгне? Ай, фитой, че напред с ръце! Фитой, право фитой, за да го държи назад! Дръж го назад, фитой! Дай му, дай му, дай му! Сиглата! Не! Дай му! Ай, дай му, зареди! Шестица тройка! Шестица тройка! Какво да си избереш? Дай-о! Дай-о, малко! Зареди! Дай-о! Движи! Краката движи! Краката! 10 секунди! Шут! Требаш пак ще се сбивай! Шестица! Браво! Дигай! Дигай! Паркай! Дигай го! Браво, малко! Браво! Ау!